е счупил къщата, бе, Боби? Влади, сега това не знам кой ти е счупил къщата. Нали бяхме 20 минути на кафе, а сега защо ми е счупена къщата? Тук са ми всичките работи нужни, които от 100 000 години съм събрал, и сега трябва да разбера кой ми е счупил къщата. Виж записките от камерата ти. Борисе, ти вече не престани с тия Wi-Fi камери. То Wi-Fi камерата ми е вече счупена. Ти си много прост. Да, бях прост. Сега не мога да вляза вътре в къщата ми, за да си взема личната ми карта, за да си купа нова къща. Ние сега сме бедни. Опитай се да влезнеш по някакъв начин. Виж, тук има един счупен прозорец. Влезни от него. Да, аз бях много прост, че тук имаше прозорец. Добре, аз отивам. Влади, добре ли си? Идвам при теб. Стой, Боби, не идвай! Много боли. Боби, добре ли си? Каква е тази кола?